Мислиш си, че нямаш свободно време като работеща жена и майка. Нека те запозная с Катя. Катя е майка на едно дете и тя се свърза с мен с едно единствено желание – да свали излишните килограми след бременността, да стегне и оформи тялото си. Първо, забравихме за всякакви диети и лишения и подготвихме програма изцяло от нейните любими храни и я съчетахме с кратки, но ефективни тренировки от дома, преди или след работа, дори когато детето играе в същата стая. Постигнахме минус 4 кг и минус 34 см от мерките на тялото. Един чудесен пример за пълна рекомпозиция. Това, което виждам в нея, е един план, едно желание за промяна. И всичко това, подправено с много постоянство и дисциплина, дава своите страхотни резултати. Ако и ти имаш нужда от толкова, за да започнеш, или човек, който да те подкрепя през целия процес, то коментирай с промяна под видеото и ще се свържа с теб. Промяната може да не бъде толкова трудна. Промяната може да започне още днес.